the shore. Even as a turtle, the turtle can show. Boca de Lima, mad as the chihuahua. Chihuahua got his hooker, so dealt me in a door. Zlatka's now a ralost. Na koja na final, za tvojom žilištom kvartal. Bolišova je kvartal, duh i tijelo ukoval. Ме пикара макет човек даже. Това, даже ще му сложа, ще го енхансна с в Sony-то, ще му сложа един такъв филтър. Сложим и снежинки. А, да, като такова точно. Той има такъв, то между другото един от базовете му Sony Vegas неща са и така. А, да валят снежинки човек! Да бе. А, това е много добра идея, да. Чакай, чакай, не остава. Ти си мислиш, че остава така. И инженерите на Ситроен също си мисля, че става така. Но то всъщност става ето така. Искаш ли да има една стола, да ти направя място, да не, минеш? Не. Легендарно е. Легендарно е. Даже чакай, чакай. Това ще стане много тия... Кой е вътре ли ще кажа? Е, не вътре, ама то прилича точно на такава индустриал за ремонт. Да. Да, и можеш да я дръпнеш още. Прекрасно е. Много кеф, много кеф, прекрасно е. Да, сега да сме отворили колата, тук сме на монтьор. И виж как такова, да. Е, добре. То записва. Добре, ти отворя биричка. До сега записува ли? Да. Човек, това ще го вкарам в файла! Знам! О, ес, ес! Гошо, не снимам за първ път с тебе, брато. Знам, знам какво искаш ти, Гошо. Аз съм като мацката, която от Virgin-ите прави non-Virgin. Хубаво, че беше... И ти отнема възможността да си го изръп. Степче дума, The Virgin-izing. Каква? А, да, тази чакай сега, ще да я посоча на камерата на това. Тая бира за първи път епи, прочетох я бира баба ти, ама тя всъщност е бабаит. Да ги шоукейсим хората. И Хриси донеси тейка кейк. Тия шоколази, мизери. Каква е разликата между къпкейка и мъфина? Размера ли? Фростинга. Да. Нали? Да. Така тия са... Тия хора в момента се хващат за главата и кринжват по начина, по който ги е шоукейсвам точно. Много, много добре, много добре. Майгол, просто много добра работа, върши. Упс, така че. Ядеме къпкейкс, пиеме биричка, тя пие вино. И всичко е 6 мая. И сме в подземния гараж, това е с Тевчо си говорихме като се... Този велик Pulp Fiction-еск. И чичашки едновременно сетъп. И последно, като снимахме с публикувано нещо в гараж, беше там Батманското видео. И това си говорихме с Тевчо, че ми и с него едно снимано в факт тук в този гараж. Yeah. Така не го релизнахме. На здраве! На здраве! На здраве, на здраве. И аз си покажа това, аз си покажа... The Special Edition чашка. Да. Yeah. Когато спечели тази вечер от това. Е, супер. Здраве. На здраве. Сме живи и здраве. На здраве, това ни е Holiday Special подкаст. 22 епизод, не знам се, че е 22 епизод. Абе, 2020 епизод. 2020. В смисъл, мисля, че щеше да е по-2020, ако колата гореше зад нас. Так му щеше да... Бе, това да ти кажа, изненадващо топличко. Така мислиш, че е студено, но всъщност ми е доста... Добре изолирана сграда. Доста топло. В смисъл, постарали се хората да стане това и... Така че да, както... Право студено. Както, нали, знаех само, че ще е Holiday Special епизод и че ще започна с това... Мел Гибсънския коледния филм. Гледахте ли Fat Man? Не съм. Човек, не съм. Това е като 7 психопата и това ми ще го направя като cult classic event на всяка Коледа или преди Коледа ще гледаме Fat Man, някакво такова. Това е Walter Goggins, дето играе с
с Дани Макбрайт имаше една комедия Vice Principals, такъв сериал, в който Бил Мари има апиранс първите 30 секунди на първия епизод, първия сезон, който е стария директор, който се пенсионира и тези двамата заместник директори трябва да са такова. Трябва да вземат неговия пост, ама заедно. Ама те почват да се съревноваят сега кой ще стане новия директор. И че той Уолтър Гогинс е лошия и в трейлера само вика I came from your head, fat man! И той пича, Мел Гибсън е някакъв брадясъл с някакъв револвер с COVID-19-11 вика You think you are the first? You think I got this job because I was fat and jolly? И филмът е направен супер абсурдно, точно като стрейт трилър, който един иска да убие другия и другия му се съпротивлява. Едновременно с това един от дваната е дядо Коледа, а другия пича, дето дядо Коледа не му е дал подаръци. Човек, много кивят някакви такива супер абсурдни, обаче взети на сериозно неща. Точно, точно. Стрейт фейс е много ме кефи в комедии. Когато комедията се взима на сериозно, става още по-оде. Абе, максимайзва се някак тогава. Да. Показах го на приятели, които така кринчнаха така лекичко, като го видяха, но мен ме интересува. Е... В смисъл, нищо не е за всеки. Нищо не е за всеки и всичко е за никой. Е, това е. такова, друго, какво ще е да... преди да забравя, всеки път, когато почвам на епизодчета, сега вече към края ги слагам емблемките, защото си измислих там някакво ново. То също с затвора в Бърнишора трейлера, но музичката, но винаги шоукейсвам Турбо Мармалад нещата и това е... Стефчо е създателя на Турбо Мармалад, мултивселената и Хриси има на главата си всички или повечето меморабилии създадени от това. Да. Шапка, трите значки и каквото друго съм успял да намеря като значки общо за... То, ти си ми направил и повечето Bad Gosho related неща. Surf State плаката ми. С теб доста време си бачка. Да, да. Това се случва, когато не може, си недъгъв кът мен и не можеш да рисуваш, не имаш някакви идеи, но казваш, искам това и това и Стефчо ги прави неща. Ма не всеки е длъжен да знае всичко. Аз винаги съм се дразнал на тази идея, че ти трябва да можеш всичко. И сега, примерно, ако искам да науча нещо за лайтнинг, такива, нали, осветление специфично за сцена и така нататък. Аз знам към тебе да се обърна. Да. Или пък имаме един наш общ приятел, програмист. Той много разбира от програмиране, разбира се. Никола? Да. Да. В смисъл, веднага мога да отида при Ники и да му кажа, бе така и така, това и това ме интересува дали може да се автоматизира. Той човек ще ми обясни за какво и да речи, нали, веднага ще ми каже къде са пречките. По същия начин, нали, ти като имаш нещо нужда от дизайнер, много ясно, че ще дойдеш до дизайнер. Като имам нужда от гараж, се троя с отворен капак. И това. Да, радвам се само, че не искаш да складираш нещо тук, защото ще стане вече много. Не. Това беше. Това беше интересното, че го. Половината от нещата ги казахме на майтап и като слязахме и ги направихме това, включително с отворения капак на Ситроена. Да. Много добре стана така. Супер е, супер. Чакай да си почеш още малко егото. Да. Много хубаво стана. То няма его. То моето его. Имаше на тия преди там като правиха такива, още като бяха шат на патката, главата и две бабки си говорят там. Пино, то ти секса, вятър работа. Вятър, ма хубата подухва от време. Да. Да. Шаут аут към Никола и сестра му Жанка и Гери. Жанка? Ще кринчне яко, че? Жанка ще кринчне много, да. Тя кринчва всеки път, когато аз си съм на сландисвам манията и че... Да. Така че да се чувствате. Това са дефенсив механизми просто. Да. Не може да стои на твоя рол, баткълш, пауър и... Избива просто на някъде. Фаервол, изкарва съобщение. По-скоро естествен питон. Ето това е интересно, че хората, които ме знаят, че съм, нали, no holds bar, някакви, няма цензури, няма филтри. Всъщност аз като нямам какво да кажа, мълчай, съм някакъв много кротък и такова, ама като таргет локна. Е, такова, да. Тогава си като тия F-16, където са поръчали нашите хора. В смисъл, целиш се. Ма те качествени ли са тези F-16, където са ги поръчали? Брат, смисъл, дърт самолет, са каквото и да си говорим. Доколкото разбирам, нали? Не съм експерт по самолети със сигурност. Ще му сложат едно газово и ще му... Да, метан, това е истина, метан.
като он е служил на, на тест, не на Теслата, на Приуса. Да. На Приуса газово. А той е хибрид. И нали идеята, че харчи да. Супер по-малко от нормална кола. И човека решил, че не му е достатъчно. Много му такова, много му гори. Трябва да го махна. Да, да. И... When you gotta do it, you gotta do it. Are you feeling it, Mr. Krabs? Но срещата ми с идиоти беше достатъчно, благодаря. Каква среща с идиоти? Кажи, бе, кажи. Тук е, това е... Нека, нека, добре, идеалната платформа. Аз много обичам да експозвам мизерията на хората, да виждат, че номерата им не минават. Смисъл, трябва, мизерниците трябва да бъдат експознати и да се разбере, че не им минават номерата. Аз искам да се върна на, на това, което ни се случи днес в Холмакс. Да, кажи, кажи. Трябваше... Търсихме определено нещо и отиваме да попитаме лелята, която говаряше, нали, за, за въпросния район там в магазина. Чиф лела? Тя, тя просто ни погледна и продължи да си яде кекса и въобще не я интересуваше за какво става. Самия факт, че тя се, в турбичка сигурно домашен кекс нарязан на такива да, на ролца. Да, да, да. Кафяво жълт ли беше? Да, да. Пате, просто все едно си бил там. Да. Това е една от тия неща, които като ти го кажат, просто знаеш, че в главата на другия човек е абсолютно също каквото е било. Кекс, да. Особено кекса, аз си представям и формата и как кафявото е смесено като инки янг, даже с... Да. А сега си представи Power Move на лелята, как го яде гледайките, докато ти се опитваш нещо да я питаш. Човек, това е все едно да лъскаш бастуна, някой да те засече и ти да продължиш гледайки го в очите. Абсолютно същото е като... еквивалент на Power Level това. Мене съм засечен, ма не съм продължавал. По-скоро съм като, като зайчетата пред фаровете на магистралата. Да, разбирам. Ако беше, случвало се и на най-добрите се случва. Wax on, wax off. Не всъщност тая лелка не ви свърши работа. Не, някакъв индивид просто отстрани видя какво се случва и реши да ми отърве. И... не знам нас ли или не всъщност. Той сигурно не знае какви са и мизериите, така че... Да. Но тя предполагам не е била нито с маска, нито с същност. Маската беше свалена на брадичката и си хапваше. Е, трохите да убират трохите. Разбира е, се. Не, не бе, това е за после. Като вига маската да си продължи. Като такова, като Iron Man шлема и така. Това е Cyberpunk 2077. Да, просто. Ей, той Мартин разцъка там 2077, но даже... Те, много се изложиха за PlayStation на тия хора. Не, щеше ми се да я разцъкам за PlayStation, ама като видях там какво става, те просто са се изложили тотално към бъгове и... Non-playable игра. Ти си с четворка, бе. Mm. Те за четворката бяха... А, новия Spider-Man! Има някакъв нов Spider-Man. Аз да, точно. Гледах трейлера, беше много добре. Ми, ако е добро, поне колкото първия Spider-Man, това беше яко. То даже ще е яко, като изгаснем стават само отзад тия ще е също. Ето, ако искаш, може да го лепваме. А, не, достатъчно да. сме подложили на тази така интерактивна интелектуална агресия, сме подложили нашите радиослушатели. Човек тук с този лък обаче ми е някакво такова много реднек. Много ме е. След малко ще цъфнат някакви идиоти в рук. From our town, we got to deal with some damn cooters. And on the third day, God created the Remington rifle. So that God can kill the dinosaurs. So that man can kill the dinosaurs. And the homosexuals. Това е от началото на Eurotrip, кът започва. И тая едната от актрисите в Eurotrip, мале, как се казваш. Мишел някаква си. Чакай. Мишел, много красива мадана. Eurotrip, Мишел пише. Направо Eurotrip кастинг. Не кастинг, но каст. Кастинг. Кастинг строен. Вместо кастинг хауч. Мишел Трахтенберг. Трахтенберг, да. Мишел Трахтенберг. Нашия Ситроен, който е просто C. Не C2, просто C. Има таки, аз мисля, че с номерца C1, C2. Да, бе, и той беше с номер, че ме падна. Запа. Мишел Трахтенберг е... Яка ли е сега? Той на дърти бъде ли е снимка? Не знам кога е снимал, обаче... Ух, милата, не, тя е такова, не, това е от преди е това. Виж, става ли за Бад Гошо Бука или не става? Лайф материал от всякъде, да. Макар, че има
така, нали, какво да разкривам, нали, има така специален човек на сърцето ми, така че да. Демек ми ще Тактенберг пасти да. Еми да, някак си не мога да се класирам на чест, да. А, така. Няма. Трябва да се държим на това. На принципите. В смисъл, ако ти цъфне, ще продължиш си ядеш кекси и да я гледаш. Да, въобще. Power move. И той ли ще яде домашния кекс? Много ясно. Ма, аз това е тая лена да не споделя, бе. Та, за какво се снимам? Да. Аз ми влязъл в магазина The Customary King. Какво се случва тук? Па почерпи мамо стара, па тори нещо. Трябва да направим такова. Е, чак ръки, не, ама безалкохолно. Една лимонада. Лимонада с кекс. Ма, тия стъклените 250 мл шенцата с стъклените лимонади. Като бях малък и лапетата около мене в селото, където живеех, разцъкваха много такива лимонади. И какво правят? Те тогава бяха някакви тъпи, примерно 20 стотинки, нещо такова. Какви 20 стотинки? 5 стотинки имаше лимонада, малина и етър. И сайдер. То етър и сайдер. За тия бажа в стъклената бутилка. Да. Взимат си една така. Пият 2-3 глътки, тя, защото е гадна, ти не искаш повече да пиеш от това и я, нали, раздръсват и изпръскват. Да. Право съм от това. Много пъти. Малина най-ми харесваше, там есенцията много добре я таковаха. Имаше, правиха го в Люлин на селото. Да, имам, моето село се казва Люлин като квартала и бази към приятели люлинчани от квартала. Към моето село се казва като вашия квартал и пак е по-хубаво от квартала. И те викат, вярваме ти като цяло. Имаше едно съседно село, не знам дали едното село беше или Войника, или Богорово, някакви рандом стрейт аутъв, не знам си къде имена. И завода за безалкохолни беше оттам, ги караха оттам. И те докато го докарат и там дядката и жена, дето си отваряха гаража / магазин, ги слагат в кофи със студена вода да ги студят. Защо да хаби ток за хладилника, като водата от тая, имаше две селски чешми и направо тя излиза ледено студена вода. И ти като ги сложиш да се изстоят, те етикетите им се отлепят и почват да плуват. И винаги получаваш чисто шише, по цвят го разпознаеш, защото ти изборът е само лимонада, сайдер и малина и това е. И селската бира, не знам коя беше, кой завод я е правеше, то може и да не съществува, може да не е бил някакъв голям завод, но беше, казваше се Хаберман, в смисъл да имаш хабер и нали, някакво такова да звучи като немско. Бирата беше човек 35 стотинки и това беше скъпо за това беше най... И после вече тия нормалните бири, те бяха от 50 стотинки нагоре, но бира Хаберман 35 стотинки. Аз съм, може би защото съм по-малка от вас, не знам, но аз съм израснала с ледените сокчета и с сокче в чашка от 10 стотинки. Имаш ли ги? Това беше. А спомняш си като го... Аз и брат ми помним времето. Куштунство. Сокчета от 10 стотинки го направиха 15 стотинки. Да. Рейджвахме. Много рейджвахме. Имаше и такива заледени като едни пластмасови дете. Баш на дилдо се го мязаше, прищипано през средата, замразен. Да, и каква е лойката да го замразиш и да го прищипиш, то втората част как ще измучиш, трябва да го щупиш. Не, не знам, че. Може би да споделиш с приятел, че нещо. Да, аз така спомисля, че... Ма сокчето се смучиш много по-лесно. И особено ако беше горски плодове или боровинка, мале, и да. Прави езика син. Да. Накрая вече остава само лекче и го изхвърля, защото да. Спомням си, че се възмущавах, когато осъзнах, че вече не мога с 50 стотинки да си купя 3 неща в магазин. Защото преди може да си купя паста Балкан, дъвка турбо и меденка любимка. И в някакъв момент престанах да мога. И трябваше да искам от нашите по 60-70 стотинки. И тогава усетих инфлацията на моя бюджет, много си е доста. То това е когато вече виждаш, че детството ти е свършило. Това е такъв breaking point-а, такова tidal wave-а, като го удариш. Ти спомниш ли си, когато смениха парите? Да бе, аз знаеш как съм се... Аз се правих, примерно бях малко лапи. Един елев дед го направиха с Иван Рилски червен. И дядо ми беше донесъл, ма чисто нов, несгъван смисъл, то не го мязаше на парад човек, то си го мязаше на някакво такова изпринтено. Си можете в нас такива. Супер чисто. И аз си правя на село такова база под масата, наредил съм столовете Command Post, нали, гръмфрая, играех си на гръмфрая на някакво такова. И дядо ми го даде, аз такова взех си го, прибрах си го под масата и ти си го гледах там като някаква реликва такова, да. И не си го загубих, дори не го похарчих, защото си го пазах, нали, да го такова, да. Спомням си, че имах една
малка касичка, е такава осмогълна. И те знам, някакви картинки имаше върху нея, обаче аз бях успял да спера някакви колосални пари за едно лапе тогава. Нещо по порядка на сегашни 20 лева или нещо. Вечето си паяли, супер много пари бях успял да събера. И по едно време нашите нещо там започва сигурно, нещо трябва да обръщаме парите, трябва да сменяме парите. И аз, нали, аз искам да съм с големите и аз искам да сменям парите. И смених ги и се оказа, че вече мога да си взема един круасан с тия пари. С 20 стотинки ли остана? Не знам, да. Някаква тъпа сума беше, просто не си заслужаваш цялото нещо и... Абе, заболя. Аз като бях малък, това си мислех, още преди да сменят парите, човек, още преди заобщо да се заговори, сега по-малък съм бил и си мисля, то сега е 90 и някоя година и като стане примерно 2000-та и всичко ще стане на нула и парите ще ги обърнат на нула и това без изобщо да са го такова. И само това като се случи, аз съм някакво, what the fuck, някакво такова, ти като малко лапи усещаш, че всъщност ти си го мислил още преди да го обявят и такова някакво много интересно беше. Той ми е показвал негова рисунка на смарт-часовник. Много преди изобщо да започнат да се произвеждат смарт-часовници. Той си го е мислил като идея просто. Имаше... Като форма как беше? Като iWatch? Човек iWatch. В смисъл не едно към едно, каквото съм си представял, но определено го вижда като интерфейс и нали, като интеракция. Са диги. И една-два години по-късно нали, те излагаха с техния, което значи, че те вече са го имали по това време. Да. Това е интересното. Колко време преди това го имат? Човек, но... Там става дума за тия... Не мога да си трилионна компания, май са на трилиони вече ти. Не знам. Много кинти имаха тия. Май не е тривано. Anyway, мисълта ми е, че не мога да изкарваш такива ненормални пари и да не си подготвяш нещата с години напред. Да. Но мисля, че по-скоро мисълта ти беше за това, че нещата се лаймат в някаква посока, може би натурално. Така че най-вероятно и ти като лапи си усетил нещо. Да. Маса от някои такива лапешки сметки и така си разсъждавам някакво такова. Спомням се, че някакво... Обръщах внимание на някакви детайли, които другите лапита на моята възраст не обръщаха внимание. Беше някакво такова интересно. И четях много книжки с вицове. Това всъщност ми е помогнало да... Всъщност първата си книга бях прочел в четвърти клас, а пък преди това четях само си взимах книжки с вицове, вестник Стършел, някакво и такова, което планирам. Все още планирам, мастър плана ми е да стана собственик на вестник Стършел и да го ръмбам, да го върна. Какво ще промениш? Ще махна всичките, които са там. Нещо става готини, ако са живи още. И всъщност ще гледам да... Абе, те го политизираха. В смисъл беше... Хумора вече не е такъв дженерик колич... Не дженерик хумор, ама просто хумор заради сатирата, фарса, пародията. Повече са на политическа основа и бяха на това на... Ходих на 70 годишнината на вестник Стършел и малко се разочаровах, защото нали, говорих с... Те имаше двама от тия, които много са кефи, те починаха, за съжаление, преди няколко години. И бяха това, даже с единия беше Йордан Попов, другия Кръстю Кръстев. И бяха много смисъл, просто точно пишеха по начина, по който мене ма кефеше да е хумора. И даже един от пичовете идваше в Ямбол в синия салон заедно с някакви други чичковци, четяха там някакви такива смешни фразички и такова. И говорих с него, нали, то за мен най-якото беше да мога да отида на човека, да му стисна ръката и да му кажа две-три, но и това съм нищо спешил и той човека ми каза, вика, ако знаех, щях да вика да донеса един от Стършел календарите, ти го подаря, вика, ама не знаех. Ма самият факт, че човека ми го каза, това е кара, супер яко такова. И че бях на 70 годишната, там в НДК, в клуб Пероли, там клуб беше, там, дето има някакви книжки и такова. И, нали, показаха този документалния филм, дето съм го гледал, дето са го правили 2006-та, там на 60 годишнината и скочи вас в кръпката и си свири там някакви песни. Обаче пича се беше много нагърмял на бира и малко беше цъкнат и, нали, говорих си с него, ма така, смисъл, нещо да ви се обърнахме внимание, говорихме с такова, но пича беше to drunk to fuck като цяло и много лъхаше на такова на джибрички.
That being said, в смисъл нямам, нали, лош експириенс, просто не беше адекватен да, да ми е такова, да, да си комуникираме за повече от няколко минути. Си, всички сме били там. Да. И такова, и този другия пич, дето беше там един от редакторите, нали, отивам по същия начин, както този пич, като съм бил ученик, още отивам и му казвам, нали, много се радвам, че успях да присъствам тук. Много, много е важно това, че това нещо, което го правите и доста сте ми повлияли в, за оформянето на хумора. Пича, да, да, добре, окей, някакъв такой към теглиш ти, ба майката. Всичките снимки, всичките снимки и всичките видеа снимах час и половина. Ядосах се, прибрах и ги изтрих. Защото просто така го усетих отвътре. За нещо, което ми е любимо. И аз преди това, нали, имам Grandmaster Puna, като той е в Айн Ранд, в изворът, дето става, почва да работи в някакъв вестник пъблишър и го, нали, издига се и става собственик на, на вестника, така че по-по-нататък. Аз имах един такъв момент преди години, ако си спомнеш, бях опитал да започна мой подкаст с политематика, така да го кажа. Да, те даже бяха на аудио тогава. Само аудио, само аудио. И, нали, иска да си придържам към този формат, просто защото като аудио може да постигнеш доста повече само с звуци. В смисъл, не ти е нужно да кажем да имаш определена сцена, може да я пресъздадеш с, нали, готови звуци. Та тогава изкарах един епизод, а втория епизод трябваше да бъде относно сателита 1300 години в България. Реално през съветския, на времето на Съветския съюз, сме лончнали някакъв сателит, който е специално посветен на... Той си такова, цъка си, нали? Не... Все още във въздуха, все още, нали, орбитира, вече не е активен. Ли, или... само си като някакъв джънк си... Да, типа. Общо заето. Та тогава ходих до БАН, до Института за космически изследвания. Това беше много крипи момент да изгасне. Как си? Та. Чакай, сега трябва да е мистерия. Ходих до БАН. Института за космически изследвания. Те без това нямат пари за Бога. Интересно истина, се запознах с много готини хора. И това, което ми направи обаче лошото впечатление, беше един професор там, който говорят наистина някакво светило. Няма да назовавам имена си, защото не е правилно. Да. Но човека е, в смисъл, титлите му са много повече от самото му име, като го изпишеш. От питане налява надясно за повече информация за този проект, се оказва, че той всъщност е бил един от все още живите хора, които са присъствали там. И опитах се да взема някаква информация от него, срещнахме се лично, даже бях успял да го засека в института, бяхме си и говорили също така. И от, нали, говорене относно проекта, малкото информация, която той успя да ми даде, ме насочи към правилните хора, с които всъщност да разговарям, подготвили самия проект, с които проведохме много хубав разговор. Дадаха ти информация. Дадоха ми много информация. Да. Все още имам аудио файлите, но в крайна сметка, аз, опитвайки се да изровя още, нали, други гледни точки, този човек просто ме отряза някак по телефона, супер грубовато и... Сега да не казвам селяшко, но така го усетих. Баш и селско, с нещо от порядка на аз търсех контакт с определен човек, той ми каза, аз да не съм и секретарка, и ми тръжна телефон. И това доста ме демотивира тогава. Просто човек, когато прави някакви такива неща, когато говори с други хора, когато, нали, това е вид журналистика, нали, до някъде, макар и любителска, трябва да има едно на ум, че не бива да се влияе от това как се държат другите хора с него. Защото наистина това ме отказа много рязко от цялата история. И затова и не го я продължих. И беше грешка. Имаше добър материал. Значи, аз по същия начин с... преди също съм имал лоши впечатления точно на това. С така наречените хора на изкуството, нали? Защото един актьор беше казал, вика, има разлика от изкуство, има разлика от хора на изкуството. Някакво, когато се държиш арогантно и пренебрежително, защото си мислиш, че ти си, нали, ти си достигнал до някъде, обаче хората, които са в твоята сфера, те също, те те търсят тебе като източник на информация, източник на вдъхновение. И точно това е make it or break it момента, когато ми казваш и случвам се с един художник, който всъщност той рисува и за Marvel, и за DC.
така, нали, първо ни започна разговора малко така накриво, обаче после, нали, успяха да се, той успя да се коригира, нали, видя, че не бях някакъв фенбой, който отида да си говори с него. Но от, и то като снимах това, сръстете като снимам. И даже го бях сложил и към края на филма, когато бях написал, че никога няма да се отнасям пренебрежително и гадно с хора, които ме прошнат за нещо, което трябва. Това ми е като... Защото знам кое да се отнасят гадно с тебе за нещо, което ти сам си го инициираш. Защото ние, като правим някакви неща, никой не ти казва, светът има нужда от това, от това. Ти го правиш, защото те удовлетворяваш, защото това ти е твоето нещо. И защото това, примерно, ти прави деня пълноценен. И идеята в повечето неща е, мен е много макеф и примерно като знам, че аз съм си направил моето нещо и ще е супер яко някой друг, ако го гледа, той да се запали да се прави неговото нещо или да се надъха. Защото... Сферата, в която аз се занимавам с такива кажи, неща, кажи, е по-различна. Кажи, добре, аз съм рентгенов лаборант и всъщност при нас го имат също този проблем, значи има някакви баби, които... не искат да си мръднат от мястото и не искат по никакъв начин да помагат на младите да се амбицират, да го работят това нещо. Само за секунда. Аз знаеш ли защо мисля, че е това? Защото виждат, че ако изгубят тая позиция, те няма от какво да оцеляват. Смисъл, това е хванали се като сламка за удавник. Сламка за удавник. Има го и това, обаче... Не знам, някакси... Така като съм си говорил с мои колеги, те са на мнението, бе, не го учи, ще вземе мястото, я не дай да го учиш на това нещо. Това е супер соц. Което е много, да, много е тъпо, това мислене не го одобрявам аз. Винаги като дойде някой при мен и го виждам, че има желание да се занимава с това нещо, съм готова да му помогна, да му обяснявам. Наистина и аз не го разбирам това. И най-важното, че той, ако този човек ти е в екипа, той и на тебе ти улеснява работа, защото буквално в рутината процесите, които ги правиш, които можеш да по много лесен начин да инструктираш някой да ги прави, които не са от сложните процеси, това ти спестява време, това ти автоматизира процес. Била съм на практики, на които буквално са ми казвали, защо не ходиш да пиеш едно кафе? Сега, крайна сметка, не уча, за да ходя да пия кафе. Има и други места, на които... Мога ли да кажа името на бомбата? Разбира се, човек, много ясно. Докуда, там са най-готините колеги. Докуда репрезентинг. Ако някъде въблъсне нещо или трябва, ако сте в съзнание и бакарат, не така, докуда. Искам в докуда, никъде друга е. Докуда, лъчетерапията, там са... Това е най-готиният екип, в който съм била. Всичко мой екип също са прекрасни, камерата, нали? Лъчетерапията, покуда? това са... Ямбол стайл не мога го правя. Има дезигнетнат ямбол стайл такова. От ямбол си поръчах нощно шкафче, което не можах да си го сгуба. От мебели видено? Не мебели, видено ми някакви ямболски мебел. Той има там. Да. Кан, чакай, значи има Кан, те правят Кан, мебели Кан, те са такива, специализират в ученически такова, правят чинове, столови, подкимай, ще да кажа, такова, не може и това да правят, да, мебели Кан и мебели Виденов. Значи си му са били Кан. Може и Кан да са били, да. Аз мисля, че беше някаква от тия фирми, които завършват с число. Примерно имаше Holidays 94, да знам, да. Mac 92 май беше, нещо такова. Не знам, тия са някакви нови, да знам, не съм бил. Супер беше шамал човек. Да. И като започнах да ми хулят, че си взил някакви неща от IKEA, че то това било супер некачество, аба. Брато, ела да видиш какво изкарат нашите цехове. Смисъл, с удоволствие бих подкрепил българския бизнес, обаче от едната страна имаш IKEA, които имат примерно някакъв ебати екипа там, хора, които създават, нали, това нещо, мислят го как да е пакетирано, как да е направено, да е просто за да го сглобиш и така нататък. И от другата страна имаш Чичо ти Пенчо в цеха, който са му казали, виж какво, имаш е това парче дърво и е тия 17 винта, направи нещо. Направи нещо, да. И Чичо ти Пенчо фаща и започва да круи. Да. И ти имаш схема с
едни чаркове. Ма върна ли го това шкафче или си го? Не, сгубих си го и си остана вкъщи, ама... Ма си го сгуби без да следваш инструкциите. Да, абсолютно. Инструкции. Наистина инструкции, защото на схемата ти е дадено едно, чарколясите ти са съвсем различни това, което е в комплекта и е прекрасно. А те му са объркали лещетата там с... Не бе, човек, то просто в някакъв момент е замислено като едно нещо. Обаче после чарк 1 е свършил, чарк 2 е бил сменен с нещо друго. Прекрасно. И те са си го дотаманили с каквото са имали. Просто да имаш нещо да го завършиш. Да, това е... От една страна е малко, нали, българска изобретателност, което също го, такова, също го има този момент. Но, не да. Знам, аз, нали, ни викат милениали и така нататък, че не мога да се оправяме. И може би, ама смисъл, като си купиш нещо, което очакваш да е завършен продукт, очакваш да е завършен продукт. Това е все едно да си поръчаш, да знам, Galaxy S, whatever, най-новото там, което е. И там да пишеш, примерно има 4 камери, обаче да дойде и да се окаже, че има 2 камери, а третата и четвъртата, ако успееш да ги сглобиш, тогава ги получиш. Да, те са залепени само. Точно, да. Това, ако беше тръгнал да го сглобява, баща ми сигурно щеше да го направи на трески и да го изгори също, честно. Някой път, като се фрустрирам и е просто или го зарязвам, или го фърлям на някъде и не го... Буквално го даже ги хвърлям на буклука, някакви... Да, това е същия. Някакви работи, да. Да, явно при мъжете това е доста често срещано. Да. Тая бъркма за малко да остане в едно поле добричко тази година. Тя добра работа е вършена и доста и някой път в... Къс са ми нервите така, периодично. Това лятото ли във Варна, да, като закъсат? Да, казваш, ще я бутна в полето и ще изгоря. Това трябва да го заснем. Ма трябва да първо да вземем табелите и така. И обявяваше открадната и няма, откраднаха за страховка. Няма за страховка. Ако си го сега някой да види и да открадне някъде. Човек, никой не я иска. Имаме един Fiat Marea, който е... Аз не знаех, че е модел Marea. Да, Fiat Marea 2000-та. Брат ми я кара, обаче тази кола е при нас вече от 15 години, ако не и повече. И тази кола е толкова отчукана вече, че тя на нищо не прилича. При което не бях сигурна единия път дали съм я заключила. И му пиша, като се прибере вкъщи, да провери. И той беше някакъв: Християно, аз ако остава вътре 20 лева, човека ще влезе, ще си вземе 20 лева и ще остави колата. До такава степен никой не я иска. Така че не се притеснявай. Не веднъж ми се е случвало да я зарязвам с отворени прозорци някъде паркирана. И никой не я пипа, човек. Просто никой не иска да я пипа тая кола. Радиото си стои. Стотинките си стоят. Да, бяхме на ресторант преди време и прозореца от моята страна го бяхме оставили додолу. Значи това беше страната на пътя, оставен додолу, свален. Нищо. Чак когато тръгне да отключва колата, видяхме, че е оставено. И после ще ми каже някой, това е жумното, защо не го правиш? Ми защото е дитърн, бе, човек. Да. В смисъл, като я види някой в моята кола, не искам да си каже, ей, пак ти кола, а да му стане жало. Да. И да не се жали да каже, ей, пак ти кола. Това е като, това е като имам... Това е като, взех си на Nike-та маратонки, които ги бях носил като студент, супер удобни бяха. Nike Air Monarch 3 бяха, сега са четвърто поколение. Все едно, че на маршмелло звървиш, много са удобни. Обаче, още бачках в театъра, насам-натам, по турнета, по командировки и накъсах се, обелих се. Взех покспо, залепих ги отпред, ма бялата част нещо беше влязла вода и се такова. Махнах и с един черен спрей, защото те са черно-бяло и такова. И викам, дай с черния спрей някакво. И много е смешно, като това байганевците, като влезеш в метрото, нали, като влезеш в метрото и всички просто обглеждат от глава до пети, гледат кой е такова. Виждаме съжалението и тъгата в очите, като аз съм взел за работни маратонки, влизам и някакви такива. Това момче, това са му едните обувки. Да, държи ги от 17 години. Точно, да. Завещани от баща. Те са такова, те са работни обувки, докато такова. Един приятел каза, обичам колите си така, както обичам жените си, карам ги докато се разпаднат. Така че... Така че да. Ако и то е така, това е. Какво беше? Това са тия соц рецталите. 50 години са и много, и малко. Някакво е типа. Тъй, че. Не, виж, поне мога да ти гарантирам, че не съм психопат и няма да завърши изгорено в поле. Но за колата нищо не обещавам. Просто нищо не обещавам. Добре си, колата ми да. Просто колата. Все още.
ако Чакай, като назре момента, просто искам да присъствам, ако не съм с камера, да го записвам, то поне да съм там някакво такова. Мило дневниче, днеска с Тевчо запалихме колата. Ще лайвстримваме задължително. Да. Интересно ми е това. Трябва да питаме брат ти дали е законно това. В смисъл, тя ако си е твое притежание и ако е в някакво такова контролиран environment, пак, що да не си е за частна собственост, да. Просто трябва да извадим резервуара. Не, трябва да източим бензина, просто да ни гръмне нещо. Всичките флуиди. Да не я напълниме с от тия големите пиратки Big Tiger. О, то ще избуши направо. Ще е така през покрива, да. When you go with, you have to go with a bank. Ма трябва да е с много Big Tiger. Това е доста добра идея. Някой ден. Да. Тая бира, между другото, много хубава. И на мен ми харесва. За първи път я пия. Това ни е бочалка от брата на Хриси. А, тук в града ли ги е такова? Да, има и по бираните магазини. По бираните магазини. Те къде я правеха само? Кефно, че и дизайнчето на кефно, това не е прекалено хипстърска, нали, за моя вкус. Не, защото аз нямам против, ама когато вече бие на псевдоинтелектуално и псевдохипстария, много такова. И ти да. Нагарча. Така, на душата ми нагарча, ама да, с бирчка, даже славечка. Хубава е наистина. Състав, да. И чимичен малц. Хмелц, бира на мая, той тук няма... А, сетих се за една история. А, бабаите крафт бира, произведена по класическа технология, бавно ферментирала и дълго отлежала при ниска температура. Тя се отличава с чист хмел формат, тъмно златист цвят и плътна пяна. Ма не, хубавичка е. Днеска правим реклама само на вкусни неща. Да, ими, така са... След малко ще направим реклама и на виното. Така са чипиш. Да, я кажи... Имаме... Само задръжте за момент, да спомена първо. Разбира се. Имаме хубава бира. Вкусно. Имаме хубави къпкейкс. Вкусно. Имаме хубаво вино. Вкусно. Тук да бе. Ако стигнем до там, и там ще вкусно. Да, направо с така с биричките, звънто и с къпкейковете, някакво такова. Да. Да, винцето е Старосел, теруар. Да. Препоръчено от моя шеф, Митко. И купено лично там от избата. И е pretty good. То къде беше това като локация? До село Баня беше ли или се бъркам? Ще имаше едно остатък нататък? Някаква баня беше. 50 км след Перник, нещо такова. А, не, бъркаш се. Значи... Това е... Когато тръгнахме, минахме покрай Пазарчик. А, значи другата. Смисъл, Пазарчик и на север. Аха. Относително близо е до Панагюрище и Копривчица. Kinda, той е район. Ние се разходихме там. И беше доста... Зле изглеждаше. Мисъл, всичко е затворено, някакво такова... Чак е... Депресиращо. Депресиращо е просто... Обречеността се усеща във въздуха, аз така... Абсолютно. Имал съм го това усещане. Беше... В смисъл, валяше някакъв дъждосняк, като беше преди седмица и колко... Седмица? Да, беше една седмица. Някакво такова мизерно време беше. Пътуваме натам, почти няма коли по пътя. И нали айде беше понеделник, разбирам, нали, работен ден. Обаче Копривчица е празна, човек. Нищо не работи, всичко затворено. От хотелчета тук там се вижда на някакъв пушек, ама... Нали, знаеш, виждат се коли поне паркирали отпред. Няма. И накрая, нали, мернахме една... Баба. Баба, леля, която си има някакво павилионче на средата на Копривчица и продава безалкохолни, някакви такива сладка, от тая чубрицата, в смисъл шарената сок. Дето е смесена в бурканче. Точно. Винаги съм чудил как го правят това нещо. Няма машина. С машина? Да. С машина мисля, че е. Бабите имат машина за миродия, бе, човек. Те са някакво масово производство. Получи. Не знам, а трудно се нагажда. Той дори да го лерваш. А това беше, ще ти изпратя снимка да го видиш, това беше във формата на личце. Много яко. Много яко. What the fuck, човек? Та от тази единствена жена, цяло Копривчица, си купихме, нали, по един круасан, нещо за пиене. Меродия взехте. Взехме меродия, взехме и... Какво беше сладкото?
А, от горски малини? Малини. В смисъл навъртяхме малко. Обичам малини. Да. И така. И витрината и с безалкохолните празна, защото вика замръзват вече нещата и да. Няма смисъл да зареща. Да. А тя ли продаваше виното или просто... Винцето си го взехме от избата. Някои му викат хизба, има различни наименования. Чувал съм някакви... Нали, освен мазе, маза, аз повече маза. Май е винарна специфично. В смисъл не мога да избава, май е винарна. Имаха ли такова wine tasting? Да, имаше. Мострачка. Ние го изпуснахме. Не ходихме, но има. Принципно правят там, смисъл, разходка из винарната с 3, 5 или 7 вина да дегустираш. What the fuck, човек? Това е левела на аз колко години там с фирмата, сме ходили на обяд, там бяхме наблизо на Team Building, да отидохме в въпросната винарна на обяд и направиха и тура. Обаче не ни бяха платили за дегустация. В смисъл, защото ние каквото искахме си го взехме още на обед и после нали през магазина ми, знаеш, ще си имаш още. Няма смисъл да се плаща примерно там 30 лева на човек отгоре за... Да, факт, ще да знаме човек, примерно. Да. Ти няма да изпиш толкова вина. Ма не, той е по чашка, бе. Да. Разбираш. И много беше забавно, някакви разкараха ни цялата група из там винарната, показаха ни къде се прави виното, къде се оттъпва, всичките тия неща. И накрая казаха, и сега каним нашите гости, които имат wine tasting, да заповядат тук на масата, а другите изходят е и там. Е, било май. И обзорът ни изгониха. Това беше за вас. Сама е пито тук. Платено. Смяхте. Малко да, трябва да поработят върху soft skills. Еми, това е като искаш да имаш само една група да разкарваш. Да. Ексклюзивност, да. Но много макив как столчите като рибарското столче точно с beer holder такова. Да бе. Много е. We on the Mississippi rail here, me and my butts, we about to shoot some brewskis. Да. Това бе, Борот филма. Това новия рето иска кога че там. Кога ще не сме го гледали. Значи, човек, мацката, българката, освен че много добре си. Мене ми хареса, че това е по много добър начин, освен че шоукейсва български талант, става, нали, след като Димитър Маринов беше също номиниран, имаш още една талантлива актриса и тя си, якото е, че са й дали възможността да си говори на български, си говори свързано на български и за българите това е като още един филм, случваш се във филма. Mm-hmm. Буквално гледаш два филма, много добре си такова и там то с Сашата, понеже го познават, че е Борът, много малко време си е като Борът облечен и просто се облича като някакъв реднек. Веднъж ще точно има една такава сцена I wrote this song with two of my best buddies. Си хвана някакви двама реднека конспираси теористи си им казали си им, този човек е чужденец и нали идва тук да види при пандемията как се справите, за да може в другата страна да там къде живее и прави документален филм. И пича се е карантинирал с тях и две седмици. Две седмици с тях, човек, да. Сетих се сега за онзи, на който му изпращаш някакви данни за човека и той му пише песен. Как се казваше? Гоша от почивка, да. Гоша от почивка. Да, нещо подобно беше. Това беше... Беше нещо подобно, да. Бях гледал... Боже, как си казваш мацката по Борът? Мария... Бакалова. Бакалова. Мария Бакалова, да, така е. Да, поне яко. В Джимми Кимъл. Да, в Джимми Кимъл беше много яко беше човек. Просто. Аз умрех от смях направо. И просто виждаш как мацката е видяла някакъв шанс да излезе по международен ефир и да каже каквото е на. И да псува. Да псува някаква. Смисъл. Yes! Това е, да. I live for this shit. Точно. Ние това заедно го гледахме. Май да? Да. Имах един момент преди години, когато ме даваха по новинарските емисии за една... За банкомата, не? Да. Anyway, истерията там беше, че той е лудия репортер, не помня как се казва, той тогава бачкаше с Милен Цветков и той ми беше писал също да ме вкарат в предаването на Милен Цветков същата вечер. Обаче, нали, като ме дадоха по телевизията, вече не бях интересен там, като ме дадоха по новините. Да. И си мислех, подявалите, просто ще пусна един пол към всички вас, към моите приятели. Некви пари ми давате и аз ще кажа нещо в ефир. Колкото е по-аутрейджус, толкова повече кинти.
Обаче за едно нещо ще я да го направя безплатно. Ще я да кажа, ти май монке малка. Знаеш, човек, това ме израдва най-много цялото нещо. The possibility да го направиш това. Като изкорчихме, още нямахме нацепин общо. Още бяхме първите там. Баш таковата шоу. Да, ето, да, 2012-та. Писахме на някаква мацка от нова телевизия. И с имейли тогава, няма социал нетворк мрежа, такова с имейли. Дайте ми един телефон, момчета, ще ви звънем след малко и още им чакаме да ни звъннат след малко от 2012-та някакво такова. Да. Това на Цепин беше толкова голямо. Моите съученици бяха го наизустили. Беше нещо. Аз дори не го знам наизуст. Те го бяха наизустили. То тук са, нали, третия от Волтрон, Мартинчо, той направи текста, ти направи визуализацията, логото, сел емблемата. Доста от нещата той си ги прави в интересни истории. Но... Just to set the record straight. Аз направих, нали, векторното там и тия визуализациите, които са нацепи с лютиница, нацепи с бахо, бахо с бахо, не някакви такива глупости. Мартина е най-добре. Но помагах там доколкото много, пък вече в нацепин 2, което малко хора знаят, че съществува за жалост, което беше промо за тениските. Mm-hmm. Всъщност там правих доста повече от нещата. И се бяхме затворили с Мартин и тогавашния му съквартират Митко. Митак. И те просто пълваха някакви идеи. Аз съм Митака. Два дни сме били там и аз съм пачкал почти нон-стоп през времето, в което не съм спал. Да. И беше много тегаво. Те бяха в старата квартира, още да. Спомням. Да. Тая с бар плота, дето. Точно. Беше си наистина тегаво. Митака скоро го видях в метрото. Същия печага, да. Да. Да, не сме се чували с него. Той много ми помогна, като се завърнах 2016-2017, да. Така че ми така и Мартин, така... Помогнаха ми да се стъпя на краката. Трънило в моменти. Да, да. 2024-та му изтича патента от тия, дето сега са било такова, ли? Ще има всичко на цепин, презервативи на цепин. Всичко бански на цепин. Това е... ще бъде... От Бад Гошо Пауърхаус империята. Или се има Бад Гошо Комикс, Бад Гошо Филмс, Бад Гошо Подкаст. Виж, просто взимаме на цепин точка нещо си домейна и правим каквото си пожелаш. Сега вече има точка порн, точка e-commerce, точка каквото си пожелаваш. Само гледаш такива домейни и правиш сайтове. Да, трябва само 2024 да им стече патента и доста хора го риповват визуално там тия... Штампите, дето по магазините и по моловете може да си купаш. В Бургас обаче продължава да се бъде такова. Имаше в миналата година, го бях видял по това. Тия магазините за туристи, дето FBI, Female Body Inspector, дето ги пишат, имаше и на цепин. Нали си са пайратната версия? Да, забавното там е, че те просто има функция в илюстратора, което е просто трасирай ми това. И той илюстратор, ами ги прави криви неща там, а то отвратително, човек. Смисъл, то се мъчи. Ама ти е пиксел на картинката и не може да напасне точно формите и си тутаманява. Съответно, ако имаш една ръка, то ти прави, нали, нещо, което е изпотрошена ръка, примерно, нещо такова. Крива ръка. Наподобява ръка, ама не е баш ръка. Бъгната. И просто като се изглежда в штампата, виждаш, че штампата въобще не е перфектна. В смисъл, оригиналния файл, нали, с ясно детализирани ръце, това, онова, нали, човечето там и това, по което най-си личи, са тия лъчите отзад. Защото аз не ги направих да са просто, нали, някакви такива правилни форми, а то беше с такава четка и са назъбени. И това не мога да репликира, че е много играчка да го репликираш. А те чертички е така са да, направи. Да, те са чертички яко. Съответно те какво правят? Сложат просто прави черти. Става грозна история. Прави черти е така по тъгъл. Но си викам на къл, добре, дали да отива при тия в мола и просто им кажа, виж какво, за 100 лева ще ти дам оригиналния. Поеде пък да. Да, направи го. И после аз ще мога да ги съдя 2024-та. Ей, това е. Това е. И горкия ми брат, сега вече се е хванал за брата, защото ще му създам такова. Не, ти просто в момента правиш доказателство against your case. За това се фаща за главата си. То една голяма част от живота ми е доказателство against my case. Какво беше...
He's a walking contradiction, partly truth and partly fiction. Това на Крис Кристофърсън. Вчера ще я да си пусна плочата, ама набарах на от две Боб Дилански плочи, дето исках да слушам, да си пусна и Крис Кристофърсън на краята и за хубавичко. За Хулсто Блесен, Хулсто Блен, има една много яка версия само на плочата. Ма намерих една песен на Боб Дилан, дето направо така не падна на сърчицето. Ние бях слушал до сега и вчера я слушах 20 пъти on repeat, то стана късно и ми се преспали така май. На Боб Дилан Сара от албума му, който вие ми подарихте за рождения ден, Desire, плочата. Да. И днеска гледах в това в Records Corner, ще я да търся за подарък там на един музикант, да му намеря Боб Диланска плоча. Нямаше я тая, която намерих и видях на саундтрака на Pat Garrett and Billy the Kid от 70-те години. Ще я да е капарина 50% off. Айтъма вече не е наличен. И това го разбрах след като им писах такова не комплейнта ми имейл да им кажа, че абе тук като штракна на добави в количката ми го добавя, ама като искам да го купя, не ма кара на тая страница, ми нещо не става. Викам бъгнал се сайта някакво. Такова пуснах им тикет за такова за бък в сайта. Те са глътни им пичат. Ама да, да им звъннеш просто. Аз днеска не... Ще я да им звъня, но в неделя не работят и такова. Да. Реших да не ги спамя, защото аз даже така започнах писмото, много сте готини, много макефти, взимал съм почва от вас лично и такова. Те са много такова. Се мисля, че мъж и жена и са много такива. Супер готини са и са го направили както трябва във всяка една страна да е магазина за почва. Уютно, приветливо и те са супер добрички двамата, те са супер яки покемончета и много, много макефят. Records Corner до... около басейна Спартак, не като уния тапаци до Сердика. След басейна Спартак малко, Неофи 3, педе я знам коя улица беше. Да, Неофи 3, Рекърц... вярвам, че така се кажа това басейн. Да. Чакай, че аз въобще не ги свързвам двете неща, до дневни квартали са ми в главата и... Човек, аз мислех, че това, той дето на Южен парк, му викат Кучешкия парк, за мене си е парк, земята и хората, смисъл, защото е вързан до музея, не го възприемам като Южен парк. Да, пък има едни тапаци деца в... те са аудиофили, нали, нърдове са такива, разбират се от нещата, обаче има го точно е това надменно държание, като отидеш. Освен че са в най-мазареца до Сердика метростанцията наляво, като отидеш. Дете имат много неща. Този индивид. С този индивид, за малко да се изпокараме един ден. Човек, те влизат на ръж на всички. Ама, това е... беше много кът. Значи, подарявам грамофон. Мои приятелки и исках да им взема почна Beatles. И търся нещо. Наблюзначките? Да. Та, влизам при този индивид и той е някакъв супер намръщен, супер някакъв... Крив му е целият свят. Освен, че не са мрази, къпани. Че там... Освен, че не са къпани също. Да. Мрази, че ти си там. Да. Мрази всичко общо. Та, той индивид му казвам, здравейте, най-учтиво. Така и така търся почна Beatles. Какво имате? И той ме гледа такъв. Не Beatles. Beatles. Да не е издълженото и. И аз съм, и аз вече... Но те са Beatles, те не са Beatles. Той вика, Beatles са в чужбина. Тука при нас едно време се викаше Beatles. Така че те са Beatles. И аз съм някакъв, добре, имате ли нещо на каквото идея там? Beatles или каквото и така. И в крайна сметка ми изкара Can't Buy Me Love на така малка плоч, 7 инчова, руска версия. Hey. И не пише Beatles, а пише John Lennon и трупа. Епа е. Какво да ти кажа? В смисъл, очевидно имат интересни неща при тях, но с отношението много плоско. Да, много, много ма губят. Така че да, не ходете там, ходете в Records Corner. Това насякъде, където и да си, в какъвто и магазин да влезнеш, с такова отношение те отблъскват страшно много. Да. Да, и Records Corner имат сайт recordscorner.com, ако не снявам. Records Corner имай. А, кой? The Records Corner. The Records Corner, да. Ето, в Google всичко излиза. Да. Ма не, то не може да... Искаш да влезат при тебе хора с кеф, ако ти ги третираш като нещастници, че да. Не знаят А или Б. Смисъл? Да. Да, бе, човек, смисъл, като... буквално аз като вляза там, като гледам в магазинчето за почта, където хубавичкото, как мъже и жената си говорят, така, мамо, стара, викам, така, жена трябва да се намеря са или... Сгодна жена. Да, смисъл, да се разбирате, мамо, стара, да си направят гаража в магазин за почта. И това от години да работи, смисъл. Има това.
Аз така съм си мислила за майка ми и баща ми. Понеже те са... Много са си привързани един към друг. Ето. И така, като се разделят, примерно, единият от друг. Някакво такова. И се звънят сутрин по телефона и си пият кафето заедно. Е много сладко. И винаги съм си мечтала, е така, да си имам някой по същия начин. Да. Only today, half price. Да. Е, много вярно. Направихме ли един час? Мисля, че направим? Да. Да свиваме панаира. Так му да не... Аз съм много кейс, да съм се изморил, да не замаляваме, да че утре трябва да ходим на работа. Да. За зрителите вкъщи може да споменеме, че е полунощ в момента, в който... Точно ли? Аз дори не съм чаял да погледам колко часа. Полунощ? Е, холидей. Че ние сме го ударили, точно ли? Гадаме. И 0-4. Е, съл понеделник, 21 декември сме вече. Което... Ми не знам, бат Гош, кога ще го качи, но предполагам, ще бъде преди края на седмицата, така че от мое име, чакай малко да кажа нещо на народа, бе. На народа? Имам 300 постъдбайера. Това е малко, знаеш какво, аз живея в село, в което са 150 човек. Литерали всичките ти последователи могат да превземат селото, как ще дойде? По двама на къща ще дойде, разбираш ли? Те ще им се зарадват, защото ще ги нагостят, ще ги нахранят, ще ги напоят. Ба, ти не знаеш какво се осъжи. Не си ли го водил там? Не съм. Не съм. Ще дойде и то момент. Ма трябва да минем първо през Сония клуб в Бургас, където с Сония... Той кой не го ще гледа? Искам окото да ме гледа и мене, да. Виж, направи си... версия на подкаст, която е Late Hours подкаст. Да. 18 плюс точката ще туриме на славянето и така нататък. И ще разправяме само такива неща, добре, като на история. Да. И ще участвам. Активно ще участвам. Сега тая камера, дет съм се нагласил да я взимам точно. И това ми е идеята, като имам някой с мене и примерно оператора ми да е на въртящ стол, буквално от единия на другия, на микрофончето си пак така, така че да. А пък това, че не е Late Hour на мен, не знаеш, че не ми пречи. Нямаме репутация и реноме, пред които да оговаряме или които да пазим. Всичко е all in, rock out with your cock out. Така че... Приемаш ли? Да. Съгласен. Mm-hmm. Конструктивна критика приемаш ли? Трябва ти джингъл. Да. Просто един джингъл ти трябва. Чакам Мартин да ми направи студийната версия на затвора в Банишора. А, така. Да. И аз я чакам. От момента, в който съм се запознала с вас, я чакам. Ето там е той. Кажи ми. Да. Моля ти се, от момента, в който съм се запознала с вас, Искаш ли да завършим епизода с как си пускам на телефона затвора в Банишора през VLC плеер за мобилни телефони и това ще е такова. Да, което ти засне с... Човек първо си помисли, че говориш за VNC, което е като TeamViewer протокол. Гош трябва влезе в друг компютър да си пусне това, това е нетипично. Не, това е точно. Locked in Portrait Mode, чакай. Не, вместо да се обърна екрана, си го направих и си спрях звука. Аре, бе. Аз пак нищо не казвам на хората. Пожелавам, докато аз направя нещата... Merry Christmas! Да бе, да сме здрави и другата година да е по-добра, защото тая си ба майката. То са очупрата. Може ще е на широко кран, доста добре се вижда. Това е предколедния химн. Аз нямам вълната. Животът е на скока, светът бие пора. Обички и младост закъснява. Ръка е на финал, за това живиш ти квартал. Банишор е квартал, дух и тяло вау. Субтитры сделал DimaTorzok.
Е, даже и Мартин Фичър махна в този епизод. Бял ляп. Е, супер. Мартин Чубуркия пак. Пак ще... Ще кринжи. Да. То, това е, ако Мартин не кринжва, аз не съм свършил работа. Е, хубаво. Как се спира сега той нещо? Е, сега ще го спира. Е, гледах днеска на... Пожелание ще правиш ли? Коля да идвам? Аз пожелах. Той пожела всички да сме здрави. Да сме по-здрави, да е по-здрави. Нека всички сме здрави. Точно е. Нека всички сме... станем малко по-добри. Много по-добри, това да. Нещо. Да. И ти да ме слушаш малко повече. Да, Стеф, ще да я слушам. Аз пожелавам 5 лева. 10 лева. По 10. 10 лева по 20. 20 лева по 50. 50 лева по 100. И 100 лева веднъж. Защото другите са много под нещо. Е, направил си вече милион. Да. Това милион са? Не, бе. Сега някой нърд от някой страна. Абе, брато. Не слизат. Не за сметката. Е, супер. Но това точно като лампа за ремонт на комисия. Да, абсолютно. Квартал. Бъде шора е квартал, дух и тело ковал.